Днес слагаме старт на нова поредица в нашата страница, чрез която ще ви запознаем с богатите кариери на някои от най-големите легенди на ЦСКА, които по-настоящем са част от клуба. Съвсем логично започваме с старши треньора на червените Ел Голеадор, Любослав Пенев и 10-те най-любопитни факта от кариерата му. 10. Началото и любимците от детството. Любослав Пенев започва да тренира футбол, когато е 10 годишен в школата на ЦСКА, където треньори са му легенди като Аспарух Никодимов, Димитър Марашлиев и Кирил Станков. След прекрасните си изяви в академията дебютира за армейците през 1985 година, когато Пенев е на 18. Въпреки че изглежда като човек, който трудно би идолизирал някого, нападателят също е имал големи любимци като малък. Играчи, които са го вдъхновявали във времената, в които живее в Банишора в София и мечтае с цяло сърце един ден да покори големите футболни стадиони. Това са вълшебните голмайстори Марко Ван Бастен, Герт Мюлер и Гари Линекер. 9. За България. Любослав Пенев има 62 мача за българския национален отбор, в които вкарва 14 гола. Играл е с лъвовете на Европейското първенство през 1996 година в Англия и на Световното през 1998 във Франция. 8. Стилът на игра и характера. С времето Любослав Пенев се изгражда като типичният централен нападател. Висок, мощен, с голяма крачка. Играч, който както може да запази топката с гръб към вратата и да освобождава пространства за съотборниците си, така и да надбяга противниковата отбрана и да завърши с прострелен или техничен удар. Като човек пък е директен, прям и за някой особен. Не цепи басма на никого, на терена и извън него. Който го харесва, харесва. Който не го, вие ще довършите. 7. Индивидуален приз. През 1988 година, благодарение на страхотните си изяви с червения екип, Любослав Пенев е избран за футболист номер 1 на България и то в изключително сериозна конкуренция. Зад себе си като втори и трети в подреждането централният нападател оставя Николай Илиев от Левски и самия Христо Стоичков от ЦСКА. През следващите години именно Камата обаче доминира в класацията, като печели наградата цели 5 пъти в рамките на 6 години. Пенев пък веднъж остава и трети в подреждането през 1990, когато вече е играч на Валенсия. Не знам дали можете да си представите, но буквално по едно и също време интерес към Пенев е проявил Валенсия, а към Стоичков – Барселона. По това време България е истинска футболна нация, даваща път на големи футболни таланти. 6. Постиженията с ЦСКА. В периода между 1985 и 1989 Любослав Пенев отбелязва изумителните 80 гола в рамките на 101 мача в българския футболен елит с червената панелка. А общата му статистика с ЦСКА е 163 мача и 109 гола във всички турнири, като по това време е съотборник с майстори като Трифон Иванов, Христо Стоичков и Емил Костадинов. С армейците става 3 пъти шампион на България, като печели 4 пъти купата на страната, 3 пъти купата на Съветската армия и 1 път суперкупата на България. С времето с лидерските си качества получава и капитанската лента на ЦСКА. Истинско признание. 5. Лидер на Валенсия. След трансфер от ЦСКА в посока Валенсия на стойност 1 200 000 долара, когато Пенев е едва на 23 години, нападателят се превръща в любимец на местната публика, като отбелязва над 100 гола във всички турнири в 6-те си години на Местая и при прилепите също слага капитанската лента на ръката си. Става вице-шампион на Испания с Валенсия през сезон 1989-1990. Печели си и прякора Ел Голеадор заради впечатляващия си голов нюх и безпогрешния си завършващ удар. 4. Магическият пас на Парк де Пренс. Много хора имат запечатани в съзнанието си онзи втори гол на Емил Костадинов на Парк де Пренс при победата с 2-1 на България над Франция в световна квалификация през 1993. Знаете ли обаче кой дава прецизното подаване към Костадинов, за да може топката да кацне на бедрото му и секунди по-късно да пронижа вратата на Бернар Лама? Отговорът е Любослав Пенев.
Овладяване с левия крак около централната линия, едно повеждане и изящно копване към Костадинов. Останалото е история. 3. Отсъствието в щатите. Любослав Пенев получава шокираща диагноза непосредствено преди знаменитото американско лято през 94-та. Именно това е и причината да пропусне световното първенство, въпреки изключително важната роля, която изиграва в квалификационния цикъл. По време на възстановяването си Пенев получава подкрепа от много големи български футболисти, сред които и Христо Стоичков. 2. Хет-трик срещу Реал Мадрид. През сезон 1998-99 Любослав Пенев се превръща в единствения до ден днешен българин, отбелязал хет-трик във вратата на най-титулувания европейски гигант – Реал Мадрид. Прави го с фанелката на Селта Виго за победа на светло-сините над кралския клуб с внушителното 5-1. 1. Дубъл с Атлетико Мадрид. След възстановяването си през 95-та, Любослав Пенев отново започва да блести. Вече обаче с екипа на друг от испанските грандове – Атлетико Мадрид. Гюшекчиите смазват всички по пътя си и записват исторически дубъл с Пенев на върха на атаката – титла и купа на Испания. Таранът вкарва 32 гола в 44 мача и логично е голмайстор на отбора си в златния сезон. До края на кариерата си, освен за Селта Виго, играе още за Компостела, отново за ЦСКА и в последната си година за Локомотив Пловдив. Малко след отказването си е провъзгласен за президент на ЦСКА, а няколко години по-късно се насочва към треньорската кариера.